Задява клиентките. Да. Такова нещо няма, това си го измисля. Това нещо... Търсите ли си съпруга? Не си търся. Не си търся, аз съм тираджия, преди малко го казах. Хубаво. Вие сте неженен тираджия. Не искам жена, защото постоянно... Вие как го казахте, че съм тираджия, като че ли това, че карате камион, изключва възможността да имате жена до себе си? Аз съм на 26 години. Не сте се оженил за тира? Не, по-нататък, към 30 години отмислям да постъпя натам. Обаче това Къде? Към женитба. Обаче това е пълна измислица. Но сега дали сте пристъпил към търсене на подходящата? Не съм търсил, аз точно... Оператора се смее и ме размива и мен. Няма проблем. Защо ще ги късаш, Ама без аз да ги казах и плащаш? шефа като дойде. Аз ги плащам. Казах ли, че ги... Как да няма значение? Аз я вземам тази дреха. Мога да изброя моята котка. Какво искахте да късате? От едни къси и панталонки отвътре, дето има една мрежичка, защото ми бяха тесни. Бандаж се нарича. Не ги знам, аз не съм такова, просто и казах, няма никакъв проблем. Този шеф и кройка трябваше да се случи тук на момента. Аз ги обличах. Обуват се. Да.